Здравейте, приятели! Намираме се в бившия радиопредавателен център село Падарско, който радиоцентър е най-големият на Балканския полуостров. Неговата разруха започва през 2012 година, когато БНР прекратява излъчването си на къси вълни за целия свят. Искам да ви покажа какво е останало от административната сграда. Всичко е окрадено, всичко е обрано. Това на времето е била столова. Тук всички работници са обядвали, закусвали, вечеряли. Както виждате, помещенията са големи. Колко пари е наляла държавата, за да се построи всичко това? Качваме се на втория етаж. Тук е било офиси, съда по документацията, която хвърля надолу на земята. Санитарни помещения. Баня, туалетна. Всичко е погрижено персонала да се поддържа в хигиеничен вид. Масивна постройка. Която постройка пустее. И последният етаж на административната сграда. На всеки етаж си има санитарни помещения, баня, туалетна. Тук вероятно е била някаква зала. Тук явно са правили оперативките. Началници, управители, бригадири.
Има дневник, дето са водили нощна смяна, дневна смяна. За грижа на персонала, административната сграда има и бомбоубежище. Тук е пълна тъмница. Просто няма смисъл да ви показвам. Явно имате представа какво се казва бомбоубежище. Скъпи приятели, това е административната сграда. В следващото видео ще ви покажа вече и техническата сграда. Вероятно ще бъде също на няколко части, за да не се получава видеото доста дълго. Очаквайте ни в следващата част.